Днеска спечелихте томболата, първо представете се, как се казвате? Иван. Да. Да. И какво спечелихте? Кола. Кола? А харесва ли ви колата? Много. Малко резачка пада. Да. Добре, какво мислите вие за международното положение? Аз не знам по-български, не мога да говоря. Малка не знае български. Не мога да говоря по-български. А по какъв? Как по какъв? По какъв език мога да говориш? По турски. Дай на турски за международното положение. Güzel her şey. Супер. Sağ olun her şey için verdiğiniz için. Това е ще. Това, добре, за любовта какво мислиш? На турски За може. любовта нищо не мисля за сега. А на турски как мислиш за любовта? Пак нищо. Не, нищо не разбирам. Добре, за конфликта тогава между Турция и Русия какво мислиш? За Турция, нищо. Турче konuş. Няма, не да знам. На турски да бе! Аз ще сложим титри отдолу. На турски да бе. Какво да говоря по турски? Еми, за конфликта между Турция и Русия. Турция! Няма никъде. Ще има война. Ще има. Няма да има война. Няма. Ще го правят. Добре, и какво ще правиш с колата сега, кажи? Ще обкарам. А? Ще обкарам. Няма да продаш. Няма. Добре. И кога ще я продадеш? Никога. За какво? И тя ще остарее, бе. Няма.